Добър ден, госпожи и господа. Отново сме в студиото на БТА. Поводът в някакъв смисъл е тъжен за този разговор. Това е кончината на един от една от най-големите фигури културни на 20 век, пък и на 21 вече. Христо Евашев, нашия сънародник, пък световен художник. Обаче той принадлежи във всички случаи на световната култура, а там мъртви няма. Всички са живи в нея. Така че ще гледаме на него вече в пренесъл се в вечността и ще опитаме да разговаряме за него като за феномен културен, сложен и в някакъв смисъл труден за анализ. Изплъзваш се, макар че вече много от десетилетия поред света се занимава с загадката на изкуството на Христо и Жан-Клод, неговата съпруга. Поканил съм за този разговор, вероятно най-подходящия събеседник в София по темата, Лъчезар Бояджиев. Не само защото самият той е художник и то принадлежаш към този вид изкуство, така да кажа, в някакъв смисъл, а освен това е и познавач на съвременното изкуство, има такова образование и просветеност. Освен това, по някакъв начин е и пътищата са му се засичали с пътя на Христо. И освен това, вече много пъти е писал и говорил за Христо. Има, така се казва, своя собствена христобиография. И сега, заради това, аз искам да погледнем четири посоки към Христо. Първо да е биографичната. Да го видим какво представлява той. Второ, да опитаме да разположим изкуството му някъде. Знам, че това е трудна работа. Някъде в историята на изкуството, в стиловете, в типовете култури. Ще помислим за това. Трето, да говорим за изкуството му като начин на възникване, като социална дейност, а оттам и като отношение към институциите, защото той е в сложни отношения. И четвърто, накрая, да не остане време, да повика за малко за българската рецепция на Христо. Но да почнем с биографията. Аз да подам така малко посока на, това, на интерпретацията. В смисъл няма да влезем в биографията твърде разказвателно, а просто тези неща, които са важни за изкуството. Като че ли две са най-важните в биографията му. Това че, за изкуството. Че напуска България и че се среща с Жан-Клод, съпругата си. Ами, как да кажа? Да, това и така, и не е така. Значи аз ще добавя още две неща, но първо това, че напуска България, моята теза извън България, където също се считам за виден специалист по Христо и Жан-Клод и съм променил мнението на не един американски специалист, да кажем европейски, но важното не е, че просто напуска България, важното е, че той е роден и напуска тоталитарна България. При всички случаи. Това е изключително важно за мащаба на мисленето, за отношенията с капитализма, така да се каже това, което те казват. Важното е този ореол на жертва, така да се каже, когато още от младини той е поднесъл на ултара на изкуството, за да се лиши от семейство, биография, нали, да познае бедността, лишенията и така нататък за много години всъщност, чак до някъде до почти края на 60-те. И той остава сякаш ляв като социално. Той остава, да, точно, защото диалогичността, публичната сфера, критиката на институциите, това изкуство, което се старае да стигне не професионалистите, не елита, въпреки че преговаря с тях, за да употреби публичното пространство, да стигне до масовата, така да се каже, публика, милионите. Да. Няма друг художник, който толкова милиони да е постигнал. Самата биография на Христо показва колко далече са комунизма и лявото. Да, да, да. При всички случаи. Лявото е една настройка на интелекта, на позиция към много повече и много по-различни ценности, отколкото само и тясно ценностите на комунизма. Така, напуска комунистка България. Среща с жена му и казвате още две неща. Да, две неща. Едното, което аз научих в началото на 90-те години, докато работих в Нью-Йорк с Христо и Жан-Клод, имах там определен грант, това е важно за четвъртия въпрос.
гранта, по който съм работил, е това, че той разказваше, пишеше биографията си с, съответно с писател Призрак, но разказваше за неща свързани, да кажем, с Виенската академия, където той се отзовава от Прага в Виена и прекарва един семестър. На въпроса от виенчани, които го питат, бе, Христо, ти знаеш ли, ти помниш ли при кого си учил, докато беше в Виенската академия, той отговаря, не помня, беше някакъв художник, който е художник само защото е професор. Не, казва, ти си учил при един професор Андерсън, който е променил човешката история през 20 век. Защо бе? А защото същия този, докато е бил млад преподавател, е скъсал два пъти Хитлер на приемни изпити в Виена. Това е първото биография. Второто нещо е, което преди да срещне Жан-Клод също, това е един този междинен период, като той се движи между България, за да стигне до Париж. Е той, деня... той всъщност, кажем, че той вече е завършил академия в... Не, той е учил няколко години, но не е завършил в България. Специализирал е в сценография в театъра, авангардния театър на Адриан Буриан в Прага. И завършва още един семестър в Виена и вече след това е на само образование. Да. Когато ходи по музеите, вече в Прага, също така в Виена, в Женева, най-вече в Париж, когато се обучава на 20 век изкуството. Та, деня, в който пристига в Париж, това пак е фиксирано в неговите спомени, аз го чух при същия момент. Значи, това е деня, в който Шарл де Гол е помолен да дойде обратно на власт. И според думите на Христо, той слиза от влака в Париж и вижда жандармерия, полиция, войска из целия град. И се казва, Боже Господи, от трънта на Глок. Да, хубаво. И нещо да кажете около срещата с Жан-Клод. Това е много, разбира се, широко обсъждана тема. Имало е даже и такива едни посягания, нетактични, или така ли е думата, като към Жан-Клод е подозирана, че се е възползвала от него и така нататък. Това, а може да е имало даже и посягане в обратната посока, не тактични, че той се е възползвал от нея. Как да кажа, това е си толкова без значение след този живот пълен с дейност. Но, че... истината в крайна сметка е, че това е една голяма любов, нали? Това е, да, разбира се, значи аз не бих могъл да го опиша по друг начин, а вече конкретните неща са, че това е известно. Христо се издържа с да рисува портрети. И си намира клиенти във висшата аристокрация. Рисува портрет на майката в три различни стилистики, които са много любопитни. И тя го отива да го види, поръчва... вижда самия Христо. Да, и значи изоста... майката поръча портрети на дъщерите си и полека-лека там се обсъдва. Съпруга, за която току-що се оженил. Това е така, но от друга страна Христо първо бил гадже с сестрата на Жан-Клод. И Жан-Клод приживе обичаше да казва за асистентите в студиото ми, ето тук е Владимир, който е как се казва, племенник на Христо, тук е Джонатан, който е мой племенник, а и тук там е там Джони, примерно, който е, сигурно също е нечий племенник. Хубаво. Така, има значение тия два факта, които аз споменах, напускането, бягството от тоталитарна България и срещата с Жан-Клод пряко към изкуството. Първо, защото те с Жан-Клод заедно работят и правят това, което правят, и той винаги говори ние. И второ, защото той никога не би могъл да направи това, ако беше останал в България. И в някакъв смисъл даже самото му изкуство носи един, ако не бунт, едно тоталитарно презрение. Едно презрение към тоталитарния свят, който той е напуснал. Така е, но те, освен любовта, освен партньорството по много показатели, те като че ли се напасват, аз за това скоро си дал сметка, по тази визия, която е някакси искат да бъде максимално обемаща света, максимално да контролира всеки един аспект. Още при Христо това се вижда още от детските му театрални игри с Анани, брат му Анани или Ива Хаджиева, начинът по който той е правил всичко в тяхната детска игра на театър. А при Жан-Клод това се вижда в момента, в който тя като че ли от него вижда, започва тази една творческа енергия на едно базисно ниво. Не случайно и до ден днешен. Онези неща, до които се допира ръката на художника, скиците, обектите, рисунките, колажите, те са кредитирани като Христо, само на Христо. Да. А големите проекти, в които има инвестиция вече и организационна, преговорите и така нататък, те са Христо и Жан-Клод. Но и самите рисунки са продукт на големите проекти, свързани с тях. Не, няма такова нещо. Значи, искам да кажа, това е обекта на рисунката. Това е визията, да. Това е плана, какво ще се случи. Там също има елемент на колаборация с Волган Волц, защото Христо, който когато се обсъжда не само академичното рисуване, което е научил в София, което продължава да си бъде много по-синтезирано, но в
принципно остава същото. Той е брилянтен реалистичен рисувач. Той използва, той поръчва снимки на Wolfgang Völz, архитектурни снимки, след което ги използва, за да продължава визията си да я реализира. И той казваше, че неговата рисунка не се различава много от архитектурното планиране. Рисунката за архитектурно планиране, защото дава една тип утопична визия, която изисква реализация. И тя трябва да бъде много убедителна. Така. Дайте малко сега около това да видим. Казахте, че той рисува много реалистично. Началото на своя път в Париж се свързва периферно, разбира се, с новите реалисти. Къде да го поставим това негово изкуство? Ето, спрямо новия реализъм. Или има ли нужда въобще? Или трябва да му отворим отделна ниша, така да се каже, в историята на изкуството? Има много художници, които вземат много ниши в съвременното изкуство. Разбира се, той е един от най-видимите. Но не е единствен, който трудно може да бъде класифициран. Разликата може да търсим в, например, в последния, според мен, най-хубавият документален филм «Да ходиш по вода» на Андрей Паунов за последния проект на Христо, където в един момент в началото той започва, говорейки с ученици в училище, някъде не помня в коя държава, но може би дори е в Азия, той говори: аз обичам истинските неща. Истинското студ, вятър и така нататък. В този смисъл реалистичното рисуване е символично рисуване, изобразяване. Докато това, което го свърза с новите реалисти, е работата с реалния обект. Да. С физическата, материална реалност. Обаче и тази връзка не е много плътна. Тя, какъв смисъл не е плътна? Не го плътна, значи просто го групират в една... Значи, Пьер Растани е отговорен за това, че го вкарва в този контекст, защото той, така му удобно. Той е много по-естетски, поетичен сякаш, отколкото концептуален, както се появява. Без да губи концептуалността си, но има нещо в повече от концептуализма, което идва по тая линия. Нещо повече. Той има нещо в плюс и от по линия на традицията на дадаизма. Едни от първите художници, които го подкрепят всъщност, са художниците от дружеството, от движението Флуксус, което е центрирано в Германия. Някои от тези художници, значи Völz, ако не се лъжа, но вероятно има и други, за които не се, чието имена в момента не могат да възпроизведа. Той имал контакт с Дюшан в края на живота. С Дюшан, с Джакометти са били много близки от френските художници. Това е невероятно, но за кратко време, в което е преживял в Париж, всъщност той много плътно се интегрира и е ценен, веднага оценен. А вече след бариерата от с Варели на Рио Висконти, след която реферира изграждането на Берлинската стена, след това вече става звезда. И точно в този момент се почват да се мъчат да му намерят място в изкуство в урбанистичната среда, ленд-арт и така нататък. Но връзката с, от една страна, с концептуалните дадаистични критически течения в модерното изкуство по това време и вече след това полека-лека използваме термина съвременно, е много органична, още в самото начало. И той има късмета да всъщност там идва Жан-Клод. Значи, има късмета, той някак си придобива корен. За кратко време придобива корен в оная западна среда, която му е дошла, е така желана, но до някъде чужда. Добре, от следваща крачка е работата с институциите. Но, може би, тук има две големи специфики на това изкуство, които са форми на социализация негова, а според мен участват в самия концепт на работите. Първо, да принудиш институциите да ти разрешат да го направиш, да го реализираш. И второ да не ползваш никакви други средства за собственото изкуство, освен самото ти собствено изкуство. Да. Тези две ключови неща, да ги огледаме сами по себе си как функционират първо и после как участват съдържателно в изкуството на Христо. На мен ми е по-лесно да обърна посоката, как участва съдържателно. Значи, ако въобще има извън идеите за свободата, красотата, нали, формата и така нататък, ако има нещо изключително важно, има двете и много важни неща, които винаги ще бъдат, които са същностни като принос. Едното е този процес на преддоговаряне на употребата на публичното пространство. Там, където влизат институциите. Те не са само институциите в смисъл на кмета, президента или
някакво екологическото министерство, да кажем. Те са също така общностите, да кажем, в проекта с Централния парк. Това са всички общности на хора, които живеят в кварталите около Централния парк. В началото на 80-те години с всяко една от тях той трябваше да влезе в преговори, за да му разрешат портите, в крайна сметка. Бягащата ограда от 76-та година в Калифорния. Там са 59 фермерски имота, през които тя минава. Там не е. Това е по-важното. Те 59 разговора водят, които след това водят с Райхстаг в Берлин, има ли, да кажем. Има ли, така да кажем, постмодерна ирония? Би било много странно, ако има. Да, те просто искат да реализират проекта. Той отказва, да. Отказва каквото и да е такива вторични значения да се придават на неговите жестове. Аз разбирам, но все пак има някаква постмодерна към институциите и въобще към собствеността, които настояват на своята важност. Пък изведнъж идва един проект, който ги преобръща за кратко и кара Райхстага да гласува нещо, дали ще бъде изкуство или не. Това пак има нещо тоталитарно. Също както един лидер, нали, политически лидер, който идва и те убеждава да гласуваш за него в името на твое собствено добро. Значи, да. И връща, минавайки, скачайки към четвъртия въпрос, това, което аз днеска ми дойде на ум, написал във Фейсбук, е... Той не се е връщал в България, но той не е крал от България, за разлика от всички тук хора, които познаваме, които се стоят тук. Да. Да, и даже България, в крайна сметка, не направи един жест да му върнат къщата, родната, да, което според мен би било добра покана да се върне. Не знам, мисля, че безсмислено е да правим какво да би било, но така, има важни неща. Дайте сега да се върнем там, докъдето бяхме стигнали, с работата с институциите. Той има реализирани и нереализирани проекти. Повечето са нереализирани. И някои от тях са нереализирани, тъкмо заради това, че не е могло да се договори. Да, например, този за покриването на реката в Arkansas River, реката Арканзас, щата е в Канзас, ли беше някъде там, Средния Запад. Но там той би могъл да получи в един момент разрешение, но като че ли му писна. Тоест и на него, и така по презумпция на Жан-Клод. И режима на, не се срамувам да кажа тази дума, режима на Тръмп повлия допълнително, че можеше да дигне нивото на разрешенията на федерално ниво, да иска апелация на решението на щатска, но не искаше да прави вятър на Тръмп. И сега фактически... Негови последователи, така да кажем, ще реализират последния му проект в Париж. Не, защо последователи? Това е много точно описано и то от много отдавна. Значи, тия проекти всъщност не са проекти на художниците. Те са проекти на една корпорация. Да, но искам да кажа, че понеже него вече го няма, няма и Жан-Клод, някой след тях ще направи тяхната дейност. Така е, но нека да имаме предвид, че последният проект, кейовете в езерото Изео преди 4 години в Италия, значи, от инженерна гледна точка, такъв проект не е имало. Да. И той е в резултат на усилията на основния инженер на проектите. Това е Владо Явашев, сина на Анани. Трябва да кажем това. И трябва специално да кажем, с огромно количество български асистенти, техника, материали. Той добива такава роля, след като Жан-Клод си отива. Да, но нека също така да кажем, че Жан-Клод се занимаваше с много други неща, но Владо като инженер и като водолаз, като човек, който нещата може да ги види от друга гледна точка, не непременно творческа. Той никога няма тази амбиция. А защо е най-сложният проект? Ами представете си, там имаше в пленен момент имаше по 10 000 човека на тия кейла. Да, студена вода, дълбоки езера, ако нещо не дай Боже се случи, няма сила, която да ги спаси. Няма толкова лодки наоколо, които да ги спасат. А там бяха всякакви хора, от монахини до младежи. Нещо казвам само за последния проект, преди да минем към начина на финансиране. Последният проект е опакован на триумфалната арка. Да. Да, в смисъл, това е същия този екип, който вече реализира много други проекти, ще реализира и този. А този проект вече е финансиран от Жан-Клод и Кристо, по начина по който се финансира всичките им проекти. Сега, доколкото не мога. Това е нещо, по което аз не мога да влизам в подробност, защото не знам достатъчно. Но знам, че е натрупано. Обикновено системата е такава и защо не може след реализацията на конкретната реализация на проекта, защо не може да има повече рисунки по този проект. Въпреки че много лесно биха могли да бъдат продадени. Защото всяка една рисунка, ние ще говорим за това още, има статуса и на акция в реализацията на проекта. Ако проектът е реализиран, ти вече не можеш да продаваш акции. И в този смисъл, каквото досега е нарисувано,
ще се използва. Въпросът е в друго, че те имат резерв, те имат собствен, най-добрата колекция от работи на Кристо и Жан-Клод е тяхната собствена колекция, която се пази. Тоест, може би част от тези работи ще се използва част, като акции към този проект. Тяхна право, не, това, което обикновено се прави е, че тези, тези колекции, тези други неща по други проекти, които са запазени за бъдеще, те се използват като така нареченото collateral, като гаранция, за да може да се вземе заем от банка. При условия 4 към 1 тези въпроси има училището за бизнес школата на, на университета Харвард, има специална студия по тези неща. Дайте да видим принципа. Принципът е, че те сами фактически финансират проектите си, като по някакъв начин ангажират бъдещата публика да ги, да ги плати. Да инвестира. Да инвестира. Защо да ги плати? Там става въпрос за частен, за много честен, честна размяна. Ти даваш, ти плащаш рисунка. Плати, ако не те лъжат, не е лоша дума. Не, не, не е там, то няма, не става въпрос за лъжност, става въпрос за точно за употреба на, на корпоративното законодателство при капитализма, което е гениалният ход, направен от Жан-Клод преди много години, в началото на 80-те, с помощта на техния адвокат, чето има Стив Ходес ли беше нещо такова, който е от Чикаго. Значи, гения на тази схема е, че символичният капитал, който представлява художника, таланта на художника, е намерен една схема, по която той се превръща в пари. И тази схема е обвързана с законови механизми, с финансови механизми. Тя има незабавна възвръщаемост. Значи, проблема с пазара на съвременното изкуство е много, значи, произволното ценообразуване и ниската степен на ликвидност. Ти не можеш да превърнеш произведението в пари, така както и това беше краша на банковата, на колекционирането в България средата на 90-те години. Но при тях, заради застраховането, заради взимането на заеми, при определени условия, винаги се знае колко струва дадено нещо. И съответно, за всеки нов проект има нови цени. И освен това е изкуство, което в последната си фаза се занимава с обекти, които после изчезват, но тези рисунки са начин то да присъства, така че да остане нещо, що за този, който ги притежава. Да кажем, за разлика от ето сега тези банани на Кателан, които... Не, искам да кажа, че също обект опита по друг начин да направиш пари от това. И те се подаръка, значи, скъпо. Само да, да, така е, но само да при това тираж, не знам колко те бяха обявени още в началото, като тираж, дали трите са се продали, не мога да кажа, но само по въпроса за парите, значи и Кателан, и неговия галерист, който се занимаваш, ако не се лъжа Монел Перутен в този случай, те нямат нужда от тези пари. Нека не се лъжеме. Да, Кателан прави огромно количество неща, които струват много повече пари, милиони. Да, но самия акт, който се връзва с и много, и Кателан е изключително интелигентен художник. Той е истински Дюшан тип художник. Значи, получава се едно засподяване. Нещо такова има и при Кристо и Жан-Клод, макар че в някакъв смисъл при тях е по-класическо и даже може да използваме думата по-почтенно ли? Защо? Не знам, не мога. Почтено не е правилната дума. Аз не съм сигурен. Не съм сигурен. В смисъл, че обмяна, че не получаваш накрая един банан, а получаваш една рисунок. Но ти още в началото си знаел, че ще получиш рисунка. И че ще получиш спомен от реализацията. Ти няма да получиш парче плат, освен ако не отидеш си го вземеш, но то не струва пари, защото всеки, който отиде на място, може си вземе за сувенир, че едно парченце от плата. Ти не можеш да получиш парче. Да кажем обобщаващо, преди да минем към последната тема, защото и времето върви. Да кажем обобщаващо, че всъщност това е едно изкуство, което само успява да реализира себе си, така че да няма нужда от външен източник на финансиране, а оттам и да е опазено предито от всякакви зависимости. Да, от притежания. Самия реален проект не може да бъде притежаван. Да, включително и колекционерите. И колекционерите не са в тази случай. Те са изключени. Така както един колекционер може да се снима на кейовете, така и всеки един нормален човек. Или да вземе парченце плат. Да. Иначе системата, на която произвежда нещо, превръща нещо в изкуство или не, функционира, защото тя е свързана с публика и с критика. Те много обичаха да казват, че мисъл, не зависят от пазара. Кой успя да наложи и как според вас Кристо се наложи като голям художник? С много кръв и пот, полека-лека, с проекти, които самодоказващ се, но има няколко възлови фигури, които са му помогнали.
Имаше ли такъв, така да се каже, консенсус някъде на експертите? Състоя ли се така, ето да, това не е нещо обикновено, това е нещо сега велико? Вече се получава. Аз към това малко препратих през 80-те години, когато по някаква случайност аз го срещнах и ги срещнах и имах възможност да прекарвам известно време в Нью-Йорк, на Христо и на Жан-Клод и на техните проекти гледаха като на шашма. Да. Медийна реалност. Нещата започнаха да се променят 90-те години, когато света като че ли се отвори, стана цял, и вече след Райхстага никой не ги вземаше на шега. Самия аз съм променил мнението на много критици, специално американци. Когато още по-нов, впрочем, не беше на шега. Не беше, да, съгласен, но някакси той е интимен проект. Да. Той е техен, градски, той е като триумфалната арка в проект, свързан с повече с младостта им. Но нещата се променят сега вече. И, как да кажа, но възловите моменти са няколко. Това е един австралийски човек, който всъщност ги кани да опаковат, да направят проект близо до Сидней, и това е скалистия брак, който е опакован. Това вчера беше покрито от австралийската преса. Историята на нещо, което започва с Христо, и се счита, че Христо е преобърнал въобще австралийската сцена на съвременното изкуство. И оттам тръгват проекти в публичното изкуство, биеналето в Сидней. Вторият човек, разбира се, това е Харалд Зиман с опаковането на Кунстхалето в Берн. Първата публична сграда, която му разрешава да опакова. След това, разбира се, Лио Кастели, който го кани за изложба в Нью-Йорк 64-та година. И това е поводът да отида да отидат там и да се заселят, въпреки че не знаят и двамата бъкил английски. Има много любопитни истории от първия момент, в който се интегрират в сцената. Така, това е интересно и бихме могли да направим друго предаване за тази му среща с Америка, на Христо и на Жан-Клод, тази им среща, но сега за България накрая да кажем нещо. Фактически случи се нещо, това стана май по повод на 80 годишнината му, по повод на изложбата му в Софийската градска галерия, когато изведнъж Христо се превърна в част от българската култура, докато преди не беше. Беше разпознат, и после тая идентификация беше изключително силна с кейовете. Когато отидаха много хора, включително и като зрители, тръгнаха по кейовете. Още, къде е сега Христо в българската култура? Значи, много би било жалко, ако не бъде по някакъв начин нормално възприят и той, Жан-Клод и тяхната работа, което в крайна сметка е важно не самият човек, физическия в тялото, Христо Явашев, вече покойник. Важно е творчеството, независимо кой е художник. Да. Разбираш ли? Значи, да минем исторически леко да погледнем. Майстора, Владимир Димитров майстора, баш българския художник, през 20-те години работи 3 години с един американски колекционер. Аз по една случайно знам тази история също в подробности покрай наследниците на този колекционер. Прекалено рано е тогава, за да се интегрира в този световен контекст. По-късно Ангелушев също се опитва, връща се. Явашев е първия, за който 50-те години, тъкмо момента, в който той излиза, защото се разделен световете, интегрира се. За моето поколение вече бе крайно късно. Света вече е глобален. Няма значение дали живее тук или там. Но дали Христо Явашев, значи какво тоест, е? Искате да кажете, че точно поколението на Христо Явашев, е поколението, което самото си бягство може да превърне в някаква част от своята артистична реализация. Абсолютно. Тоест, има и, нали, различни варианти, но ето, това е априлското поколение в България. Него са студент, също така покойния преди 2 години. Странното, че по едно и също време, кратко време преди рождените им дни, академик Светлин Русев. Той остава в тази среда. Той стана много известен, видима фигура, или академик просто. Съвсем други видове реализации. Но те и до края имаха някакво взаимно отношение, взаимно уважение. Сега, защо аз го считам за български художник? Между другото има една промяна. В началото, преди 30 години го споменаха Романски. Да, само да кажа в скоби, че аз го бях попитал кои от съвременните български художници той цени. Той каза, аз толкова много обичам изкуството си и това, което правя, че нямам време за други художници. Така е, той казваше, няма да публично, при публични лекции казва, няма да говоря за политика, религия или други художници. Да. Но какво го прави български? Да. Значи, това, че е роден, това е шанс. Да.
Това, че е избягал и не се е върнал, което за мен няма никакъв проблем с това, това е злободневие. Това, че е роден, тук е шанс за нас. Да. Това, че е избягал, е шанс за него. За него. Така. Но това, което според мен го прави български художник, нещо, което сега вече се споменава и много е странно. The Guardian, Los Angeles Times, New York Times, не го казват Bulgarian born, т.е. роден в България. Да, вече го казват български художник. Това си, защото техните основания са едни. Моите основания са, че известно е, че моето поколение... трябва да ги попитам. Те не дават обяснение за това. Ясно, ма вие нямате ли хипотеза? Аз имам хипотеза. Хипотезата е това, че всички вече знаят тази въвлеченост на последния, в последния проект в Италия на български продукция. Това е българска продукция. Фактически това беше завръщане своеобразно, но това е не на територията, да. Ами сред хората, които го ценят и харесват. Лично от моя гледна точка, щом като има 5, 10, 15, 12 в един момент бяхме. Или вече 55 или 115 художници в България, които го припознават като свой ролеви модел, това го прави български художник. Еми, да свършим, с тогава с пожеланието да стават тези художници повече ли? Или това е едно време, което има своите граници, моделите ще стават други. Мисля, че моделите ще стават други. Тези младежи от България, всъщност художници, които са тръгнали в последните 20 или повече години, те са интегрирани вече в световна сцена. Това вече не е толкова болезнено. Да. Ето, примерно, обвиняват го, че е родоотстъпник. Добре, но и мене, аз живея в България, коса тревата на село Млечево в центъра на Балкана, ходя по проекти по целия свят, получавам съм грантове и така нататък. И мене, в някакъв смисъл, като художник, ме считате за родоотстъпник, затова, защото искам да се интегрирам в света. Въпреки, че говоря български перфектно, говоря английски. Аз смятам, че думата родоотстъпник е мирише на един стар седал, да. Идеологически, така че да не я използваме. Благодаря ви за този разговор. Благодаря.